Абе, защо ме хвърлихте от самолета? Няма да пия повече. Поне да бяхте ме закарали в Индия. Там, както път крив завоя, там е Индия. Този глас от някъде много ми е познат, ама поне ми дайте багажа, ма. Добре съм дошъл, майка Индия. Ама аз така и ще се хареса, чакай да си взема едни багаж като индийците. Така вече заприличах на Индия. Чакай да видим какво става тук. Ама, този индиец откъде дойде? Ама, аз в Индия ли дойдих или в циганската махала? Не, как е индийската махала? Ти откъде ще аз? Чакай да искам една индийска водка от тази жена. Госпожо, може ли една индийска водка? Ма от тебе отърва няма ли? Дай си в Африка да отивам, там ли ще ме намериш? Ти тук дойде да пиеш индийска водка ли? Тако да ма правя, ма. Сега ще то правя аз. Чакай малко.